Ето сега наблюдаваме Алин как се опитва да припали. Само се опитва да припали едно барбекю. Ето го Елин. Паднал е, да. Сега ще си го вземе. Ето. А това е прекрасният чардар на Еци, от който аз обичам да се напивам. И прекрасният изглед от чардака на Еци. Там отсреща е, това отсреща е Кралев дол или Кралева махала. Къщата отдолу. Изгледи къщи. Ето го Елин пак. Тук може би това е най-хубавата част от къщата. Това чардак. Къщата и тя е трепач. Мултиглас и маси. Най-хубавото е това на маса. А, така. Къщата е хладилник. А, така. Ето пак един прекрасен, безкрайен изглед от чардак. Ти ето си като в Родопите тук. Леле.